Или пък как да му се извиниш, защото тогава той иска да убива, а ти бавно умираш. Сега аз питам: война или любов? Какво избираш? Война ли е, любов ли е, ти питаш? Аз се чудя, защо е този въпрос. И що ли за любов ще бъде, ако сърцата имат нож? Но я кажи ми първо, срещу и за какво и кой се бориш? Ако си представиш, че си на война, нима не знаеш, че сърцето не воюва, но и никога не ще да го спечелиш. Ако сама не искам да ти го даря, нима не знаеш.